Здравейте хора, аз съм Боби и днес играем Fortnite. Започвам от тук, защото не се случи нищо интересно. И както виждате, вече имам Battle Pass, купих си го най-накрая. Преди няколко дни. Да, игра с Влади MCV. Абе, ти имаха ли хил? Това е тук квестове има ли? И е много яко. Мислех, че е някакво тъпо такова. И пак си същото напротив. И излезна новия скар. Скар. Новия калашник. И имам квест да убия двама човека с Hunting Rifle. По-точно не да убия двама човека, ами да им направя 500 демидж. Да направя 500 демидж с 500. Аз почти съм го минал. Аз обичам. Аз мога. Мен ме кефи. Преди да ме кефиш толкова. Малек. Бая материал имам. 618 дърво. Отказах се. Просто викам да разнообразя. И аз съм и с тази кирка. Виж коя кирка съм. Иначе знаеш. Мен много повече ме кефи. Говорим за кирката тая на диджея. Мен много повече ме кефи. Обаче викам да разнообразя. Малко ми е запушено, с това говоря така. И викам малко да разнообразя. Между другото, аз имам още един клип, който не съм го качил, къде го снимахме преди около месец. И не съм го качил. Аз не ги обработвам. Но видеята, които са горе-долу окей. Чайте, че без исках направих нещо. Само тия, които им трябва обработка, иначе не ги обработвам. Слагам им тъмнел и качвам. Оп, човек. Не знам бе, чайче бе. Стреля се. Човек, той къде отиде? Къде отиде това бе, Влади, виждаш ли го? Чувам го. Човек, тъпия Wi-Fi как лагва. Откъде бе? И затова аз им казвам бай-бай. Между другото, направих в момента не в момента ми, като си купувах Battle Pass, направих една далавера. Купих си Ice Pack с такова. Той най-вече ме запали да си купа Battle Pass. Защото от него много ме изкефи. Защото има скинове и такова. Иначе като гледах видеа, ми изглеждаше тъпо. И исках да си купа веднагически, обаче трябва ще изчакам няколко дена. По-точно 2 дена. Той искаше да си купува Save the World, за да печели V-Bucks. Може. Цялото нещо. Какво? Сериозно? През стената.
През стената ме уби. Видяхте ли го? Ако не, върнете назад и вижте. Как ме оцели през стената. Добре. Ето вижте, имам и айспак. Взех и 100 бибъкс преди малко. Сега ще дойда, само един момент. Ето го долу. Добре. Кое? Чакай, че не те слушах. Не знам. Айде да ме реди. Добре. Чай само си сложа другата кирка. Там на медали. И си сложа това, добито. И някой друг скин. Ламата. Не, айспак. Така, така ще съм аз. Хора. Бугидаун. Вече не ме кеф толкова, преди като си го взех. Веднага ме кефше много. Що не може да се продава, за жалост? Защото аз го взех безплатно. Хора, след малко отивам да карам и може да има клип. И си купих вече GoPro камера. Така че ще има клипове как карам колело. Как вика, не ма говори глупост. Как викаш? Как? Лазар, как му викаш? Няма да говориш глупости, чули, защото те познавам. По мене, води. Арба човек. Доги, си я виял, бе. Бегай! Опа, при мене. О, ес, калашника. Да идвам ли, води? Идвам, имам оръжие. Те ме заш ме убият. Къде е? Кой? Да, и двама. Малко не е честно. И аз това тъпо оръжие. Добре. Лефтваме. Така. Тя да си взема една кола, си пия. Ядеме Лазар. Ето кола. Така. Готово. Тя ще си взема кола. Аз го поканих. Ама не ми е приел поканата.
И питаш. Да, снимам. Така, хора. Аз си пия колата. Докато ви чакаме тия да дойдат. Лазар и Влади. Добре, окей. Хора, това беше този клип. Надявам се ви е харесал. Така, пръснете един лайк. Абонирайте се и ще се видим пак следващия път. Чао!